А ние продължаваме на подобна тема. Експозиция от археологическото наследство, открито при строежа на метрото, ще посрещне пътниците в новата метростанция Сердика 2. Античните артефакти са подредени в 12 витрини на двата перона и разкриват славата на града от времето, когато е бил столица на римската провинция Тракия. Изложбата ще бъде отворена за граждани в петък с официалното откриване на втория метродиаметър. Акценти са оброчните плочки, античната керамика, капителите на колони с изящни орнаменти, които демонстрират изключителното майсторство на обработката на камък. Целта е изложбата да доближи историята на Сердика до съвременните и граждани. Естествено, че цялата експозиция няма да може да се види за 2-3 минути, но човек като пристигне 5-6 пъти да пътува в двете посоки, смятам, че ще получи една така доста стегната информация. Експозицията ще се променя на всеки 6 месеца, като се развива по теми и с нови находки от разкопките, които ще продължат. Станцията е на голяма дълбочина, така че археологическият пласт остава над нея. Проектът е променян 5 пъти, за да се запазят максимално археологическите находки. След официалното откриване всички желаещи ще могат да се повозят безплатно и да разгледат експозицията в станция Сердика 2. На 31-ви малко като туристи ще бъдат хората, но нищо, нека да видят какво сме направили. Аз мисля, че това, което е направено от строителите, е огромна работа. Свободният достъп на граждани от 14 часа след тържествената програма пред НДК. От 1 септември вече всеки ще пътува като нормален пътник с билет.